Здравейте, мислители, аз съм The Crazy Tinker и днес ще ви покажа как да си направите оръдие. По най-елементарният начин, естествено. Всичко при мен е елементарно. Така, това клипче ще бъде малко по-кратко от обикновено, но пак ще става. Ето как трябва да работи. От банята се чува някакъв странен звук на клипа. Предполагам ще сложа някаква музика, за да не се чува много. И ето как работи. Елементарно. И тук малко съм си играл. Толкова малко съм си играл. Виждате ли, нищо не е. И така. Ако... може? Добре. И сега ще избера някакъв друг блок от Bedrock, защото да не си помислите, че това се руши, това може да се разруши и затова се избрал Bedrock. Не, примерно сега ще го построя с Dirt, защото това е блок, който най-лесно се чупи на Minecraft. И другият пясък. Така, строите си го колкото високо искате. Примерно, аз искам тук. Толкова е високо. Правите 9 блока. Демек 3 на 3. И ето ви какво е. Аз естествено съм забрал да се сложа редстоун в инвентара. Моментус. Ето го. Не лъка е. Редстоуна е. Редстоунинга. Ето редстоунинга. Ако обичаш се сложи. Така, добре. Това така. И това. И това е вашия диспенсър. Канона де. Оръдието. Тук имате една ръчка. И редстоун свързан с това TNT. Следователно. И ето как работи. И даже прави някакви щуротийки тук. Да знам какво прави това. Нека подкачуваме. Ето. Ама иначе пак си работи добре. И ето това е канона. Ето тук се изстрелва надалече. Всичко си работи правилно. И това е. Нещо. И това е моят туториал. Как да си направите оръдие. По мързеливия начин. Аз бях The Crazy Tinker. И ще се види следващият епизод на каквото и да е. До скоро!